Здравейте! Днес ще говоря за няколкото основни грешки, които студентите правят, когато подготвят своите презентации за учебния процес. Нашата цел, готвяйки PowerPoint презентации, е да създадем ярки, разбираеми слайдове, от които нашите зрители да разберат основната идея, да могат да проследят логиката на това, което искаме да им разкажем. Кои са основните грешки, които се допускат? На първо място това е стремежът информацията, която се предава, да се струпа на едно място. Това наричаме претоварване. Втората грешка е разнобоя на стилове и шрифтове, което пречи на възприятието. Третата грешка е разфокусираност. Четвъртата – наличието на творчески безпорядък в слайдовете. Петата – проблеми с декорирането и стремежът към пръв дизайн. Какво представлява претоварването? Претоварването е опитът на студентите да сложат много информация в един слайд. Понякога дори просто копират текстове и ги пействат върху слайда пряко. Така много трудно се разбира основната идея. Имайте предвид, че от 4-5 пункта в един слайд човек възприема едва една идея. Така, създаването на слайдове, ако разположите там прекалено много информация, се обезмисля, защото идеята, която сте искали да заложите, не се предава от информационния носител, в случая слайда. Причината най-често е в липсата на предварителна подготовка. Липсата на тезис или на сценарий на презентацията, която искате да направите. Понякога си мисля, че студентите се опитват да икономисват от слайдове, като създават не повече от десетина, набъчквайки вътре всякаква информация. Ако гледате някои от презентациите на Стив Джобс, там ще видите, че има огромно изобилие от слайдове, които буквално са визуална подкрепа на това, за което Джобс говори по време на своите представения. Претоварването може би се счита от някой, че е признак на експертност, т.е. вие се показвате колко сложно можете да мислите. Истината обаче, че експертността се оценява по това доколко просто може да покажете една сложна идея, така че тя да бъде разбрана от вашите зрители и слушатели. За съжаление, при моите студенти много често се разчита от презентацията да се чете по време на нейното изнасяне. Това също води до претоварване. Не го правете. По-добре си носете някакви писмени бележки, от които да поглеждате, и изрепетирайте преди това, което имате да кажете. Вторият проблем, който също много често се сблъсквам, тъй като работят колективи върху едно представене, има един огромен разноброй на шрифтове, стилове, опит да се покажат всички умения в използването на този графичен инструмент, какъвто е PowerPoint. Не е ясно обаче на какъв принцип е построено оформлението и има нужда от визуална йерархия. Примерно да се разработят 2-3 слоя информация, в които вашият зрител и слушател да може да се ориентира. Този проблем се появява много често, когато сте събирали информация от различни източници, както съм показвала на двата слайда в страни. Старайте се презентацията ви да изглежда подготвена старателно. Третият проблем това е разфокусираността. Вие не позволявате зрителят, плъзгайки поглед по слайда, да разбере кое е това най-важно нещо, което искате да му кажете. Той няма отправна точка, от която да започне да проследява логическата последователност на вашето изложение. Така хората се разконцентрират и не могат да доловят основната ви идея, тъй като има твърде много информация, тя ги претоварва и слоевете информация са безброй. Творческият безпорядък е един друг мой любим недостатък в студентските презентации. Липсва каквато и да било логика и композиция, създава се едно впечатление за пълен хаос. Ако обаче няма ред на слайда, хората лесно ще си помислят, че и в главата ви е безпорядък. Типичната информация, тази, която искате да подчертаете, поне тя трябва да е еднообразна и стандартно разположена. Декорирането, опитът да сложите всякакви елементи, това число някои интерактивни, също понякога влошава
състоянието на вашата презентация. В презентациите ви трябва да има въздух, трябва да има бели полета. Не слагайте всякакви излишни, абстрактни изображения. Ние, като зрители, можем да изтърпим бели полета. Извинете, погледнете вестниците или книгите. Там белите полета са необходимо условие, за да може окото ни да се движи. И тук, при декорирането, стремежа, тенденцията, модата, ако щете, е към опростяване. И, може би, най-голямата грешка, която всичките сега изброени грешки се опитате да ги комбинирате на едно място. Ето защо, нека да ви възложа едно кратко домашно. Отворете някоя презентация и се опитайте през призмата на току-що казаното от мен да ѝ направите анализ. Ако успеете да откриете тези грешки, помислете как вие бихте ги избегнали. И така, мои уважаеми гости, аз правя съдържание за маркетинг, за нещата от живота, интервюта с интересни личности в моя YouTube канал Дневниците на професор Кръстева всеки ден. Ако това съдържание ви допада, моля, абонирайте се за канала. Прекрасен ден!